вот автобусы така за моя YouTube канал. Ти прави. Да. Добре, че. Мачка, е. А почивки и пак на работа и това е. Общо взето. На Френч Полинезия. Бяхме там една седмица в Лос-Анджелес. Една седмица на... Той остров се казва Бора Бора. Сега съм го чувал. Queen's Road, Peckham Station. Ами, ниска. Живота е скъп тук. Виж какво става. Видях снимки на Фейсбука. Видях от главата. Видях снимките на Фейсбук. Добре изглеждахте кирки. Имам свободно време, ето, джиткал за този мой канал. Ето, той е месец 500 долара. А пък от миналата година почнем да изкарвам, за цяла година към 5000 долара. Пътих си почивка да стои, който е така. Сега жената и на нея направих канал. Ходя по разходки и давам видео. И там ще се събера след. Трябва да имаш 1000 абоната. 4000 часа изгледане. Да те одобрят. После си подаваш молбата, да? И те одобряват. Слага си реклами и джиткаш си. Ето. Много ми. Абе, не е лесно. Ходи, а кога правя? Много изменения, нови шефове тук, това е пасна работа, чаха. Стефен тук беше влезан. Утре ще го видя, утре съм на работа. Успях да се засълда. Тук е с връзки само ръч. Утре ще ходи до фолкиста, няма да е работа, а пък Морган получи сърдечен удар. Трябва в вената такава... За да може да му тича кръвта през сърцето. Сега е вкъщи. Върнал се от тренировка, от разходка, откъде вкъщи. Вкъщи станало, ама бадил се, дошла просто бърза помощ и го спасили. Значи, ако не са на месец, си на място мътър. Да? Ами, ще ти се пръсне сърцето, като не можеш да примени кръвта.
took Gina down. To us both. Чакам сега, Анеля да ми се обади, да ми същи колко, защото този първи апартамент трябва да го прехвърлям на buy to let, ремордич. И 6% сигурно ще бе, и не знам. Това е. Скъпо, може да го пуснам да се продава, не знам. Кой ще го купи, бе? Това сега на безценца. Имам и... Както се премесих миналото, имам наймателите там. Те ме чакаха 2-3 месеца да се преместят. Сериозни. Румънско... Сам мали хора. Грижат се горе-долу. Аз им казах, октомври месец ще се увеличи да се приготвят. Знам ли? То пък не можеш да им дигнеш много. Те плащат в момента 950. Ами... За... как се бори това? Студио. По това време толкова вървях. Ако им дигна малко, не знам. Мисля го още. Не искам да ги плаша. Ама рано или късно ще стане толкова. Иначе аз трябва да ги плащам.
park. Park.
Bruno, Bruno. Hablo de... Adik dah. Wah, dua dana.
please cross the cycle lane with caution.
to Queen's Park. Ja, aber sie noch.
Gloucester Terrace. Да, да, е под топа. Ще пробваме, Station. What is that?
This bus terminates here. Please take your belongings with you.